Уважаеми колеги, моля да заемете местата си за проверка на кворума. Моля присъстващите в залата общински съветници да се регистрират за работа в днешното заседание. Регистрирани са 24 общински съветника, на лице е кворум. Откривам заседанието. Проектът за дневен ред беше изпратен своевременно на всички ви. От 16 точки няма постъпили предложения по 16-часовата процедура. Заповядайте за изказвания и предложения по дневния ред. Не виждам желаещи за изказвания и предложения. Поставям на гласуване проекта за дневен ред, както ви беше предоставен. Моля да гласувате. За 26, против и въздържали се няма, приема се. Пристъпваме към работа по същество по дневния ред. Първа точка е питане от общинския съветник господин Кирил Гумнеров относно въпроси, свързани с извършването на обработка срещу комари на територията на Ловеч и населените места в общината. Господин Гумнеров, искате ли нещо да развиете по питането? Искам да благодаря, че беше отговорено на време. Нямам допълнителни въпроси. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Питане от общинския съветник госпожа Доротея Цанкова относно въпроси, свързани с разполагането на контейнери за отпадъци на територията на град Ловеч и населените места на община Ловеч. Госпожа Цанкова, искате ли да развиете питането? Не, господин председател. Благодаря, госпожа кмет, за отговора. Доволна съм. Благодаря. Благодаря и аз. Преминаваме към трета точка от дневния ред. Отчет анализ за дейността на районно управление Ловеч за периода 1 януари 23, 30 юни 23. Господин Златин Михайлов е тук. Заповядайте, господин Михайлов. Отчета ви отдавна е на разположение на Общинския съвет. Всички са запознати с него. Колеги, заповядайте, ако имате въпроси по отчета. И съответно изказване. Не виждам желаящи за въпроси и изказвания. При това положение предлагам проект за решение на основание член 21 алинея 1, точка 2, точка 23 от ЗМСНА. Общински съвет Ловеч приема за сведение отчет за дейността на районно управление град Ловеч през първото 6-месечие на 2023 година. Моля да гласувате. За 26, против и въздържали се няма, приема се. Пристъпваме към четвърта точка от дневния ред. Одобряване на кандидати за съдебни заседатели при окръжен съд Ловеч, които да бъдат предложени за избиране от Общо събрание на апелативен съд град Велико Търново, тъй като аз се явявам вносител, господин Ертан Хасан води. Както знаете, винаги към края на мандата на общинските съвети настава време за избори на съдебни заседатели за районния и окръжен съд. И ние бяхме длъжни да изпълним това си задължение. Постъпиха кандидатури както за районния, така и за окръжния съд. За съжаление, не можа да бъде попълнена бройката нито за единия, нито за другия съд, която е предоставена, но
все пак има достатъчен брой кандидати, които да направят възможна работата на съда. Бяха разгледани всичките кандидатури, всички, които депозираха документи, отговаряха на условията, бяха допуснати до изслушване. На изслушването се представиха добре, тъй като по-голямата част бяха и настоящи действащи съдебни заседатели и бяха наясно с темата. Малко са новозаявилите се като желаящи да започнат тази дейност. Комисията изслуша, прецени, допусна. Представени са ви имената на одобрените кандидати. Предлагам да приемете решението за одобряване на кандидатурите им за съдебни заседатели в окръжния съд. Благодаря. Нещо по материала, питане, предложение, допълнително. Ако не, предлагам да гласуваме. Режим на гласуване. Гласували за 26, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Следващата точка е става въпрос за районния съд, за избиране на съдебни заседатели. Ако имате нещо пак да задаваме въпроси, питания, те са идентични, да даваме. Заповядайте, господин Безнов. Колеги, забелязвам, че както и в други общини при нас няма достатъчно желаещи, предлагам да помислим евентуално или за удължаване на срока, или за нова процедура, за да могат да се попълнят необходимите бройки. Иначе няма нищо против тези, които се явили, но мисля по какъв начин е възможно да го направим. На другите общини удължаваме срока. Аз се извинявам, че пропуснах в доклада си. Това и ние удължавахме срока. На първо раздаване нямаше достатъчно кандидати, удължихме го един път, втора сесия правихме второ изслушване. Вие тогава бяхте в чужбина някъде, но имаше и второ изслушване. Нали? Удължаване на срока второ изслушване дойдоха само 3 допълнителни кандидатури. Така че мисля, че няма смисъл повече, защото достатъчен срок дадахме и направихме и ние това, което се прави навсякъде. В крайна сметка говорих с съдиите от двете съдилища, казаха, че ще се справят с това. Те и без това не всички се ангажират, защото са били до сега ангажирани. Има недопълнение, но това няма да се пречи на работа. Ако няма други въпроси и питания, предлагам да гласуваме. Режим на гласуване. Гласували за 26, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря. Предложение от Петър Солов, председател на Общински съвет, относно промени в състава на постоянните комисии на Общински съвет Ловеч. Деловодството за Общински съвет е постъпило заявление с входящ номер 358 от 18.7.2023 на госпожа Нели Щинова за прекратяване на пълномощията като Общински съвет и поради приза за замобластен управител на област Ловеч. Във връзка с гореизложеното на основание член 21 алинея 1 точка 1 и алинея 2 от ЗНСН и член 51 алинея 2 и член 53 алинея 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Ловеч, неговите комисии и взаимодействието с Общинската администрация за мандат 2019-2023, предлага Общински съвет Ловеч да реши: прави следните промени в състава на постоянните комисии по бюджет, финанси и европроекти. Освобождава Нели Веселина Щинова като член на постоянната комисия и избира Татяна Петкова Тодорова за член на постоянните комисии.
Точка 2. Прави следните промени в състава на постоянната комисия по образование, култура, спорт, децата, младежта и НПО. Освобождава Нели Чукинова като член на постоянната комисия и избира Татьяна Петкова на постоянната комисия. Това е, колеги, ако има нещо, други предложения. Ако не, няма да режим на гласуване. За 23, против и въздържали се няма. Предложението се приема. И така, уважаеми колеги, преминаваме към 7 точка от дневния ред. Приемане на отчет за изпълнение на решенията на Общински съвет Ловеч, приети до 30 юни 2023 година и решения останали за наблюдение през предходни отчетни периоди. Заповядайте, госпожо Смет. Благодаря, господин председател. Здравейте, уважаеми общински съветници, драги гости в залата, уважаеми колеги от администрацията, уважаеми заместник-кметове. Виждате, че на базата на това предложение твърде голям броят на решенията, които Общинския съвет е приел и които по-нататък са били предвижени в работата от администрацията. Аз приемам предложението на господин Мариан Василев, което е направено в комисията, да отпадне, да се свали от отчет, но след като направих преглед така детайлен на всички решения, правя предложение да отпаднат още решения, затова ще ви помоля да проследите това, което предлагам, за да вземете така и информирано решение. Предлагам да отпадне решение 102, което е за сключване на договор за предоставяне на Стара градска баня Дели Хамам на община Ловеч за управление. Договорът вече е сключен с държавата, всички процедури са извървяни. В този смисъл предлагам решението да падне от отчет. Това е решение 102 от 2020 година. По отношение на 2022 година предлагам още две решения 795 и 799. Ако желаете, обърнете внимание, това са все изпълнени решения, чието оставане няма какво да бъде наблюдавано просто по тях. И по отношение на 2023 година имаме едно решение 758. Да, нека да остане за наблюдение, но да се допълни, че проектът е одобрен. Става дума за училище Тодор Кирков, за проектното предложение, което сме внесли по националния план за възстановяване и устойчивост. Училището е одобрено и да го допълним с това, че проектът е одобрен. Но нека да си остане за наблюдение. Това правя като допълнение. Благодаря. Благодаря. Колеги, заповядайте за изказване. Господин Мариан Василев, заповядайте. След като прегледах материалите още повече, ще дам и други предложения. Но преди това искам да благодаря на госпожа Маринова за усилията, които направи да се постигне този паркинг за тези два блока в Мери Дружба. За мен е направено много хубаво. Дай Боже да мога ползвам дълги години. И парите дори за него са взети предварително много пъти от таксата, която се събира от там. Сега, по същество. Предлагам решение 868 от 29.11.18 година, вече го казахте. 529 от 22.12.2021 година се свали от отчет. Вие сами сте написали да се свали от отчет, но не сте го вкарали в решенията. Кое решение? 529. Тук пише да се свали отчет, но не сте го написали в предложението, в решението. Приемаме го и по-общо. Така, решение 613 от 21.4.22. Определен броя вида на общинските жилища по предназначение съгласно член 42 алинея 2 от Закона за общинска собственост. И тук пише в процес на изпълнение до взимане решение 23-та година и пише, че през март ще се гледа. Това е гледано вече. Няма смисъл да държим и него. И въпреки, че казахте за това решение да се свали от отчет 799, интересно е до там, до къде се стига. Аз предполагам, че трябва табела някаква указателна да се направи, за къде е стигнала цялата история. Това е площад. Сложена. Идеално. Всичко е изпълнено.
Значи от всичко, което предложихте, остава вносителя да приеме да отпаднат от отчет 529 от 21 и 613 от 22. Приема се. Приемаме като внесено като допълнение от вносителя. Така, други желаящи за изказване? Заповядайте, госпожа Валя Янкова. Уважаеми колеги, аз искам да попитам относно решение 497 от 28 октомври 2021 година по отношение плана за енергийната ефективност на община Ловеч за периода 2021-2026 година. Тук се упоменават два обекта, в които се оказва, че е изключен договор за възлагане и са в процес на проектиране и изпълнение на строителството, а те 107 и 116 блок е приключило санирането. Не трябва ли да остане в плана, пък обектите да елиминираме? Просто за това ви го задавам като въпрос. 497 решение план за енергийна ефективност на община Ловеч за периода 2021-2026 година. И пише така: във връзка с националната програма за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради на територията на град Ловеч, етап 2, в момента се извършва саниране на блок 107 и блок 116 в квартал Червен бряг. И пише сключен договор за възлагане, за да така за проектиране и изпълнение на строителство. Той е завършил това строителство. Да, точно това имам предвид, че да, просто също така, благодаря. Отпадна и 497. Тук 3. Така. Заповядайте, колеги, за други изказвания и предложения. Не виждам други желаящи. Значи, от направените предложения от общински съветници, които се приемат от вносителя и той се съгласява да промени предложението, като се включи в отчета отпадане от наблюдения на 520 решения, 529, 21, 613, 22 и 497, 21. Гласуваме този вариант на предложението. Моля да гласувате. За 24, против няма, въздържал се 1, приема се. Преминаваме към 8 точка от дневния ред. Използване на отчисленията по член 64 от Закона за управление на отпадъците за изграждане на площадка за депониране на клетка 2 на РДНО Ловеч. Заповядайте, госпожо. Благодаря, господин председател. За изпълнение на дейностите по договор за възлагане, сключен между община Ловеч и Билдстрой ДЗЗД за изграждане на площадка за депониране клетка 2, етап 1, изграждане от регионална система за управление на отпадъците в нашия поземлен имот, където е нашето депо за неопасни битови отпадъци. Общата цена за изпълнение на договора, който постигнахме, е 7 милиона 979 530,84 лева с ДДС. И има още един договор за възлагане. Те са всъщност още два. Едното е за авторски надзор, другото е за строителен надзор за общо 156 000 лева с ДДС. Вие знаете, че това е една критична инфраструктура, която е от изключително значение за общината. Тук сега виждам господин Николов, още миналата година, по-рано даже от това време, коментирахме докъде е попълнена клетка 3, какво е нейното състояние, има ли достатъчна вместимост и правихме морфология тогава, изследвахме, за да можем да имаме яснота за какъв период от време има вместимост клетката и на базата и на процесите на гниене, които протичат там. Оттам насетне веднага стартирахме цялата тази процедура по изготвянето на проекта за изграждане на клетка 2, която се явява частично върху леглото на клетка 3, чисто от гледна точка на строителство и на проектна документация.
стартирахме след като имахме вече проект, след като запознахме кметовете от регионалното сдружение за управление на отпадъците с самия проект и взехме съответните решения. Съответно пуснахме и всички обществени поръчки, както за избор на изпълнител, така и за авторски надзор, така и за строителен надзор. Някои от тези поръчки бяха обжалвани, имам предвид СМР. Решението по тази поръчка излезе в февруари, имайте предвид. Оттам насетне започна КЗК, започна Върховен административен съд, който потвърди в окончателното решение на комисията, която и решението за избор на изпълнител. Но това, както виждате, от февруари до месец август, кажи речи септември, ни проточи във времето. Не исках да влизам в заседание на Общински съвет без да имаме окончателно решение, разбира се, което е най-нормалното нещо, и преди да имаме възможността да сключим договор, за да стартираме този толкова важен проект. Ние имаме решението на регионалното сдружение за управление на отпадъците е поради липсата на възможност от оперативните програми или от външно друго финансиране да се изгражда, да бъде изградено от отчисленията, които общината плаща. На практика ние за това и ги плащаме, за да изграждаме подобна инфраструктура, която е от екологично значение. Имаме натрупана сумата по нашата сметка, така че за това и правя предложение Общинския съвет да вземе решение за това изграждането на клетка 2 от регионалната система за управление на отпадъците да бъде от отчисленията на община Ловеч по сметката в РИОСВ Плевен. Вярвам, че ще ни подкрепите, защото трябва час по-скоро да стартираме този процес, за да не стане така след време един нов общински съвет да се гъне какво се получават, няма къде да се депонират отпадъци. Мисля, че при липса на друг финансов източник това е единствената възможност, още повече, че тя е налична и средствата са точно такива целеви за подобни обекти, които да се изграждат. Благодаря. Благодаря. Колеги, заповядайте за изказвания. Заповядайте, господин Николов. Уважаема госпожо Кмет, уважаеми колеги, точката не беше разпределена в комисиите, в които аз съм член и съжаление, след това се вече реално се запознах с нея. Не е моя работа да давам факти, обстоятелства или мое наблюдение относно процедурата за предлагане и решение. Има очакването, че ще се запознаем с договор, съжаление, не успяхме да достигнем целия договор. Бяхме и договор да достигнем. Според мен, виждаме по-голямо, и същия ефект. И постоянно са 3 милиона и изложването е на повече от 2 километра. Обемът извозването, основната дейност е извозване на земни маси. Освен това, срокът за изпълнение там е 180 дни. Забелязвам, че в хода на процедурата заложения срок е 89. Това реално за мен беше същественият момент, поради който направих моите предложения. Е 90 000 лева на ден разход за основно изграждане. Аз лично не мога да си представя такъв вид бизнес, освен ако не е инфраструктура на професионално значение, който да е толкова разходено като ден. Може би има някакви съображения, свързани също с обжалванията, за които, за съжаление, говоря за производството по КЗК, които, за съжаление, не съм разгледал. Не знам, да, наистина не е моя работа, но дали е забелязано в процес на процедура, че всъщност собственика на компанията по изграждане и надзора
Естествено, има органи, които наблюдават и контролират обществените поръчки. Това не съм аз, но мисля, че има смисъл да го споделя. Другото, което вие споделихте в началото на изказването си, че това е една дълга и мъчителна система, с която аз започнах моя мандат. Аз лично нямам особена убеденост, че ще успеем да я приключим в рамките на тази процедура сега. Срокът е твърде кратък за изпълнение и изграждането е 89 дни. Реално ние трябва да имаме нова изградена клетка средата на ноември. Договор, колкото спомням, от 15 август за изграждане. Освен ако не се поточи като процедура. Моето лично мнение е, че въпреки вашето изказване, нали, тази процедура е по-уместно да бъде оставена на следващия общински съвет. Благодаря. Други желаящи за изказване? Значи, във връзка с това, което казвате, господин Николов, цялата тая история по обществените поръчки е извън компетенциите, контрола на провеждане на обществената поръчка е извън компетенциите на Общинския съвет. Освен това, тази процедура е минала през 4-кратен контрол по жалби на участници в тази процедура, като 3 от процедурите са минали само пред КЗК, а 4-та процедура е минала пред КЗК и административния съд. Значи в това отношение дали на нас ни харесва или дали на нас нещо ни се струва нередно, първо е извън компетенциите ни и второ вече имаме произнасяне на компетентен орган. Предмет на гласуването сега и на вземането на решение е само финансирането на тая операция. Финансирането все някога и от някъде трябва да бъде извършено, защото при завършила процедура, и то съдебно контролирана процедура, дали ни харесва този изпълнител или не ни харесва, това е изпълнител. Това са изпълнителите. Те ще я изпълняват. Дали то Общински съвет ще им го възложи или някой следващ Общински съвет ще им го възложи, там процедурата е приключила. Въпросът е дали парите ще бъдат дадени от този източник или трябва да бъде търсен някакъв друг източник. На този етап не може да се намери друг източник. След известно време ще има друг Общински съвет, но на този Общински съвет ние ще му оставим една бомба с закъснител. Защото ако това, а точно вие и Николай Стоянов, най-много държахте на това обстоятелство, че се запълва тази клетка, че няма да има къде да се депонира боклука, нали? Това бяха ваши реплики и ваша грижа. Всъщност вие първи повдигнахте въпрос и аз съм много учуден, че точно вие сега, след като 2 години настоявахте много да се направи такава клетка и то да бъде направено в срок, защото ни заплашва задръстване с боклук, сега изведнъж точно вие сте човек, който казва, няма да я строим тази клетка, защото не ми харесва как е проведена процедурата. Дали ни харесва как е проведена процедурата или не, имаме съдебен контрол, имаме взето решение, там нищо не можем да пипаме. Нашето решение днес трябва да бъде, искаме ли ние да се финансира от този източник тази процедура и да се строи това депо, или не искаме. Ако не искаме, това наистина много ще затрудни работа на следващия Общински съвет, защото изборите са в края на октомври, докато се конституира този съвет, докато си приеме правилника, докато си избере председател, докато тръгне изобщо работата, нещата отидоха декември. Което значи, че изобщо не може да почне това строителство в рамките на този сезон. Може да почне рано на пролет. И което значи, че в един момент тази бомба през пролета ще избухне и няма да има къде да го заврем този боклук. Така че нека не се поддаваме на вътрешните си усещания, които може и да са негативни, а да мислим обективно за обстоятелствата, които ни притискат и които още повече ще притискат следващия Общински съвет. Айде, ние я сме тук, я не сме тук. Но следващия Общински съвет ще бъде поставен на много тежка ситуация. Да взема решение за запълване на дух, където не мога да бъде запълван. Заповядайте, господин Василев. Въпросът ми е колко е оставащия капацитет на сметището, ако долу-горе като време? Мисля, че за около половин година има възможност. След това трябва да
търсим сметище, на които да извозваме, да плащаме допълнително средства за извозване на гражданите такси, трябва да се дигне. Не само ние, Да, съответно. Тук сме в сдружението. Благодаря. Тъй като нямаше по комисиите кой да отговори, може би това наистина е належащо изграждането на тази клетка, ама според мен по-важното е, аз нямам информация, не знам някой от вас дали има. Първо, какви са средствата калкулирани, натрупани по тази сметка, защото сумата не е малка, 7 милиона и нещо. Тези средства са натрупани с годините. Ние сега, като искаме финансиране от тази сметка да ни разрешат от РИОСВ Плевен, колко ще останат по тази сметка? Тези неща са важни. Защото за напред, нали, и други общински съвет от наесен и другите, който управлява общината, знаете, нали, идеята е, освен, нали, клетката, депото, сметосъбирането да бъде извършено като дейност от общината, да не се възлага. Поне такава беше тенденцията тук 4-8 години, което слушах. Нали, на то искам да ми отговорят от администрацията какви са натрупаните сметки по тази, средствата по тази сметка и, нали, какво ще остане след като вземете 7 милиона. Благодаря, господин Хасан. Към дата 1 юли, знаете, че 2 поредни години ние с решение на Общински съвет използваме част от отчисленията, които имаме по тази сметка, за закупуване на камиони, за покриване на разходи по чистота в града. Към 1 юли, тъй като не е отчетен калкулиран отпадъка за месец август, по сметката само на община Ловеч имаме 8 милиона 21 666.31, това е по член 64, и още над половин милион, т.е. 524 040 лева, точка 26, имаме отчисление обезпечение по член 60. Искам да кажа, че ежемесечно, ето тук ми е справката, ние внасяме по близо 125 000 лева отчисления по сметката в РИОСВ и ето средно излиза 2456 по обезпеченията, които са по член 60. Така че ние на практика за една година внасяме над 1,5 милиона само община Ловеч. Сега няма да казвам за останалите две общини, тъй като това касае, нали, техни финанси, но над 1 милион са и техните средства. Така че следващият етап има ни, освен това искам да кажа, в плана на Министерството на околната среда и водите, в програмата оперативната, която е по околна среда за този програмен период 2021-2027, за финансиране на регионалната система за управление на отпадъците. Ще сбъркам, мисля, че около 23 милиона са заложени там, като финансиране и възможност на община Ловеч. В този смисъл няма да бъдат необходими средства от отчисленията и обезпеченията. Ще си подготвим проектното предложение, за да можем да изградим цялостно системата, включваща и площадка за строителни отпадъци, и компостираща инсталация, всичко, което е необходимо. Но изчакваме все още да финализираме проекта заради изискванията, заради условията, които ще ни подаде новата програма за новия програмен период. Искам тук да кажа само да кажа на господин Николов, че нашето регионално депо, което е изградено преди повече от 10 години, струва над 17 милиона. Така че при цените, които през тези години виждаме какво се случват, особено последните две, аз не мога да коментирам финансовата страна, не съм експерт, но за това пък има експерти, които това правят. Това е тяхна работа. Благодаря. Реплика, господин Николов. Господин председател, нямам никакво отношение относно процедурите и конкретно началия за изграждането и надзора закон. Много ми е ясно,
точност на въпроса. Не е моя работа да давам такава оценка, просто се поделям покрай. Но тази точка беше редно да е ясно доколко е било ефективно използването на трета клетка. Защото изграждането на втора клетка и особено дренажната система, която ще използва втора клетка, трябва да използва съществуващата дренажна система на трета клетка, която вече е затворена. Тя е завалена в момента. Моето наблюдение на 25-ти в момента тя приколва. Поради факта, че дифузионният басейн е под трета клетка. Същия такова проект, междувременно и от същите проектанти, е в редния от ТЕВА. Клетката е също две. Е много по-голяма. И въпреки това е твърдо по-евтина. Може би имало някакви обстоятелства, вие сте права. Аз лично считам, че проектът е много изкъсен. Реално няма да останат никакви отчисления за последващи култивационни дейности на трета клетка, която реално ще трябва да използваме. Но колегите ще решат, това е мое мнение. Благодаря. Аз пак, ще ви дам думата сега. Пак обръщам внимание на характера на решението, което трябва да вземем. Ние сега не взимаме решение да се възложи строителството на втора клетка. Ние не взимаме решение за това строителство дали е скъпо или ефтино, дали ни харесва или не ни харесва. Тая процедура вече е приключила. Там матча е свирен. Ще се строи, има сключени договори, определен е изпълнител. Ние сега вземаме решение за произхода на финансирането. Това е предмета на нашето решение. Дали да бъдат похарчени едни пари, които са кумулирани за това строителство, или да не бъдат похарчени тия пари. Което, ако не вземем такова решение, това разбира се е пръв в колелата на цялата дейност, няма да се извърши строителството, ако не бъде осигурено финансиране. Но това не значи, че някой друг строител после ще дойде да строи. Следващия общински съвет, ще или не ще си бие главата първо къде да разкара този буклук, който ще се трупа, и второ откъде да намери пари, за да плати на този изпълнител, не на друг изпълнител, защото с този изпълнител вече договорът е сключен, матчът е свирен там. Така че пак казвам, всички тия неща, нали, даже долавам и някакъв оттенък на съмнение в това, което говорите вие, доколко красиво и честно е проведена тази процедура, даже и да има нещо такова в душата ви, това вече остава проблем наистина само на вашата душа и в никакъв случай не подлежи на някаква промяна и на някаква ревизия. Така че единственото, което може да направи Общинския съвет, за да спре тая дейност, е да гласува против плащането от този източник, с което да, работата ще бъде стопирана, да, буклука ще бъде струпан, но изпълнителя няма да бъде променен. Просто един проблем ще бъде прехвърлен на следващия общински съвет и следващия общински съвет, защото и той няма откъде да ги намери тия пари от друго място. В края на краищата ще бъде принуден от обстоятелствата, но вече когато бомбата е избухнала, да го вземе това решение, което ние днеска евентуално откажем да вземем и да плати на същия този изпълнител, защото няма как да бъде търсен и намерен друг. Това е истината. По отношение на... Благодаря, господин председател. По отношение на рекултивацията искам да кажа. Рекултивацията на клетка на депото в Пресяка правихме в предния мандат. През 2016 година до 2017 средата. Това струваше над 2 милиона и 200 хиляди, мисля, средства, които бяха осигурени от държавата, от Предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. За този програмен период такава мярка е предвидена. Ние сме дали нашето становище с твърдата подкрепа да има такава мярка в програмата, за да може в момента, в който имаме такава възможност, пак казвам, от гледна точка на спецификата на това припокриване на трета и втора клетка и необходимостта от рекултивация на трета клетка и да остане единствено и само
на базата на проекта, който ще бъде направен, втора клетка за депониране, да искаме да сме допустими, за да искаме средства от държавата всъщност по европейските фондове за рекултивация. Не предвиждаме да се разходват средства от отчисленията и обезпеченията по нашата сметка. Изобщо е хубаво, че в този програмен период община Ловеч в следващия мандат ще има възможност да кандидатства с много проектни предложения, свързани с тази част екология, тъй като сме предвидени като бенефициенти и по отношение на чистотата на въздуха, и по отношение на калните петна и благоустрояването на междублоковите пространства, и това, за което сега сме си дали становището. В този смисъл мисля, че възможностите са добри и така като перспектива пред гражданите. Благодаря. Моята основна грижа е за хората. Други желаящи за изказване? Не виждам други желаящи. Пристъпваме към гласуване. Моля да гласувате проекта както е днес. За 23, против няма, въздържали се 4, приема се. Преминаваме към следващата 9-та точка от дневния ред. Даване на съгласие на община Ловеч да участва като партньор на Виваком България ЕАД проект пред Европейската комисия за грантово финансиране по програма Едукация Житал. Благодаря, господин председател. Всъщност, уважаеми общински съветници, с това предложение вие бихте дали вашето принципно съгласие. То няма финансови измерения. Поканени сме от Виваком да участваме в едно общо предложение, с което... Аз съм взела, извинявайте, аз съм взела стратегията за здраве. Затрила съм се. Така, постъпи предложение за партньорство от Виваком ЕАД. Дружеството има намерение да кандидатства с един проект за грантово финансиране CEF2 Digital в унисон с новите насоки за работа. В партньорство са поканени и съседните на нас общини Плевен и Троян. Поканени са и други партньори, защото ще се изгражда една голяма мрежа. Очаква се програмата да бъде отворена през септември-октомври, поради което параметрите на сътрудничеството ще бъдат допълнително уточнени и, разбира се, ще има следващо решение на Общинския съвет по отношение на конкретните параметри, както и по отношение на размера на съфинансирането. Към писмото си Виваком ЕАД предлагат меморандум за сътрудничество. Този меморандум е предложен на вашето внимание. Аз предлагам да подкрепите проекта за решение. Пак казвам, става дума за принципно съгласие и, разбира се, в никой случай няма аз поне не бих си позволила да пристъпя към каквото и да е действие без санкцията по-нататък на Общинския съвет като принципал. Благодаря. Благодаря и аз. Колеги, заповядайте за изказвания. Заповядайте, госпожа Янко. Предложението, което да попитам, цялата тази лаборатория, която ще прави анализ на модернизацията, разпоръща, развитие на системи за управление на трафика, билетни системи, това какво означава? Община Ловеч ще имаме транспортна фирма, която ще експлоатира и ние ще се явяваме някакъв фактор в всички транспортни фирми, които извършват обслужване на пътници и ще дават тази информация. Пак казвам, че това са въпроси чисто технически, които се първа след отварянето на мярката ще се запознаем с тях. Самите ние не сме наясно. Затова неколкократно казах, че става дума за принцип съгласие за партньорство. Оттам на след ние всички можем да кажем, че няма да участваме с съфинансиране и това е история за общината. Да, но пък за да подадат проектното предложение пред Европейската комисия, те трябва да имат този меморандум. Това е предварително условие. И предвид доброто партньорство, което имаме с Виваком, мисля, че бихме могли много с разъвът по-нататък да
Още никой не говори за пари. Други желаящи за изказвания и въпроси? Няма. Други да? Пристъпваме към гласуване, колеги. Моля да гласувате по предложението. За 22, против 1, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към точка 10 от дневния ред. Подобряване на партньорство с Медицинския университет Плевен за кандидатстване по процедура концепции за интегрирани териториални инвестиции за инвестиция с наименование Стратегия Единно здраве на Северозападен район. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, това е една процедура, концепции за интегрирани териториални инвестиции, по която община Ловеч се подготвя в момента с още две такива концепции. Едната концепция касае проекти, които по силата на споразумението по водите на река Осъм подготвяме такава концепция, с която ще кандидатстваме, и още една, която включва терена на казармата, както и 3 социални жилища и други обекти, които са от плана за интегрирано развитие на общината. Те се разработват и освен тази и още тези две концепции, и срокът ни е 27 този месец, за да бъдат внесени те за одобрение. Това е една сериозна концепция и не случайно е поднасен на вниманието на Общинския съвет. Проведоха се сигурно повече от 15 работни срещи с кметове и с експерти от общините, както и от всички директори на болници по отношение на това какви са ползите от разработването на подобна концепция и реализирането на подобни проекти. Искам да кажа, че концепцията е едно, след като тя бъде одобрена, оттам насетне вече ще може да се кандидатства с отделни проектни предложения. Нашето партньорство с Медицинския университет Плевен, предвид и това, че болницата също е един от партньорите, говоря за МБАЛ професор доктор Параскев Стоянов, има значение определено за това единно здраве и по отношение на ветеринарния факултет, който ще бъде откриван, и по отношение на съвместно взаимодействието между болницата и общинското здравеопазване, изграждането на такива, т.е. закупуването на автомобили, които да можем да ползваме като мобилни лекарски автомобили, мобилен кабинет. Така че виждате, че партньорите са 26 на брой. Това се дължи до голяма степен и на много сериозното отношение на самия Медицински университет в Плевен, които работиха, защото това е тяхна концепция. Ние можем да реализираме нашите цели в рамките на тази концепция. Не случайно така подробно ви разясних значението на тези концепции, които по силата на програма Развитие на регионите е така изискуемо като интеграция на териториите, а не само проекти за конкретните населени места. Да използваме потенциала, да използваме това, че имаме едно такова стабилно висше училище и да работим за единното здраве. Това е една чудесна възможност пред нас. Затова и вярвам, че ще подкрепите проекта за решение. Благодаря. Благодаря ви. Колеги, заповядайте за изказвания. Заповядайте, госпожа Янкова. Аз да попитам по повод на 80%, които са наше дялово участие в болницата. Какво стана с прехвърлянето на акциите? Нищо все още не. Целта? Не, той не може да стане толкова бързо, защото освен нашите акции, там има и на много други общини, които също трябва. Няма никакъв смисъл само ние да си прехвърлим акциите, ако няма да стане държавата единствен собственик. Нищо не е станало.
Да. Просто попитах по повод на точката, дали има си процедури на другите общини. Най-малко още 4-5 общини трябва да вземат същото решение като нас, за да стане цялата, за да добие смисъл. Благодаря. Други въпроси и изказвания? Пристъпваме към гласуване. Колеги, моля да гласуват. За 24, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. 11. Предоставяне на безвъзмездно за управление на основно училище и Юрий град Ловеч на движима вещ, част на общинска собственост, моторно превозно средство, автобус, марка Исузо. Регистрационен номер Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, уважаема госпожо директор, тя е лично тук, съвсем разбираемо. Това е още един автобус, който получаваме от Министерството на образованието и науката и от който училище Свети Кирил и Методий има наистина крещяща нужда, предвид дългите години на експлоатация на автобусите, това, че твърде много са разходите, това, че намалява сигурността за превоза на децата, така че по заявка на самия директор, по искане на общината, пред Министерството на образованието и науката ни бе дадена такава възможност. Беше ни предоставен един автобус, който обаче е недвижима, т.е. движима материална вещ и ние ще трябва да вземем решение за предоставяне, така че с всички тия аргументи, които много подробно са разписани от колегите от образованието, за което им благодаря, много пунктуално, много подробно изготвено предложение. Поддържам предложението на основанията на ЗМСМА, Закона за общинската собственост, във връзка с заповедта на министъра на образованието и науката, наредбата за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество в община Ловеч, да актуализираме програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, като в създадената в раздел 3.3.7 под номер 2 запишем моторно превозно средство марка Исузо, модел Тюркоаз и така нататък, всичко както е записано в проекта за решение. Точка 2 да бъде предоставено безвъзмездно за управление на основно училище Свети Кирил и Методий град Ловеч и да възложим на кмета на общината да възложите, да сключи договор, да изпълни цялостно тази процедура. Това е една чудесна възможност началото на учебната година, още повече, че директор се старае много и тук трябва ясно да кажем, че да я подкрепим в нейните усилия. Наистина поздравления за това, което правиш в училището. Благодаря. Не, още не сте казали. Колеги, заповядайте за изказвания. Няма желаящи за изказвания. Пристъпваме към гласуване. Моля да гласувате. Следващия общински съвет, като тръгне за Турция. Благодаря ви, успешна работа. Благодаря от За 23 против, въздържали се няма, приема се. Очаквах по-бърза реакция. Всичко може да ви кажа. Очаквах по-бърза реакция. Добре, преминаваме към точка 12 от дневния ред. Безвъзмездно предоставяне на спортен обект, находящ се в спортна зала град Ловеч, без да
Благодаря, господин председател. Постъпи заявление. Уважаеми колеги, лично мен то определено ме зарадва. Става дума за лекоатлетическата писта, която към момента се използва само за състезания в лошо време и то с пламъчета сини, но към тази писта има специален интерес и това е от спортен клуб Стратеш Атлетикс. Те са внесли предложение за използването на самата писта с наредбата, която Общински съвет прие и в съответствие с Закона за физическото възпитание и спорта. Общински съвет прие наредбата на 21 април миналата година. Всъщност са определени и условията и реда за използване на спортните обекти собственост на община Ловеч, както и за финансовото подпомагане на спортните организации и туристическите дружества. Наредбата е в сила от 9 май миналата година. Тук са специалните условия, реда за предоставяне за ползване на спортните обекти, които се намират на територията на община Ловеч. Сдружение Спортен клуб Стратеш Атлетик е окомплектовало в съответствие с изискванията на наредбата цялата тази документация. Изписани са основните цели, предмета на дейност на сдружението. Кандидатът отговаря изцяло на изискванията, предвидени в член 24 алинея 1 от правилника за прилагане на Закона за физическото възпитание и спорта, поради което правя предложение пред вас на основанията, разписани в Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за физическото възпитание и спорта, Закона за общинската собственост, както и в съответствие с наредбата за условията и реда за използване на спортните обекти собственост на община Ловеч и за финансово подпомагане на спортните организации и туристическите дружества. Предлагам да дадете съгласие да се предостави безвъзмездно този спортен обект, съгласно текста, който е записан в предложението, и да възложите на кмета на общината изпълнението на всички процедури по-нататък за безвъзмездно предоставяне на този спортен обект. И да пожелаем живот и здраве, успехи на Стратеш Атлетик, такива каквито всъщност те заслужават, защото наистина много работят. Видяхте и допълнението, направили сме пропуск. Допълвам диспозитива на предложението за решение, като след текста за ползване по график да се впише на Сдружение Спортен клуб Стратеш Атлетик, град Ловеч, със съответния класификатор, който е представляван от Преслава Вълкова Василева, за извършване на спортно-състезателна и тренировъчна дейност по лека атлетика. Предполагам, че е качено в облака? Качено допълнението. Да, добре. Благодаря ви. Колеги, заповядайте за изказвания. Заповядайте, госпожа Янкова. Аз да попитам, за какъв срок от време ще бъде сключен договор, като тук е упоменато в решението не по-дълъг от 10 години? Да, може би трябва да се коригира срок, да се промени, но не по-дълъг от 10 години, да бъде за 10 години. Не по-дълъг. Да, за срок от 10 години. Приемаме като корекция от вносителя. Други желаящи за изказване? Няма други желаящи. Колеги, гласуваме. За 24, против и въздържали се няма, приема се. Преминаваме към 13 точка от дневния ред. Учредяване за възмездно право на ползване за срок от 10 години върху имоти частна общинска собственост, земеделска земя от Общинския поземлен фонд на село Мисък в община Ловеч на Народно читалище Светлина 1927 година село Мисък. Уреда на Закона за народните читалища. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, с решение, след решение, разбира се, на Общински съвет през 2013 година е сключен договор за учредяване безвъзмездно право на ползване върху недвижими имоти частна общинска собственост. Община Ловеч е сключила такъв договор за 9 имота. Предвид обстоятелството, че срокът на договора изтича сега, на 16 октомври тази година, постъпи заявление за подновяването му. Със съжаление, и тук сме в казуса, че част
Част от тези имоти представляват земи по член 19 от Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, поради което попадат в обхвата на рестрикциите по параграф 12 от заключителните разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за подпомагане на земеделските производители. И в тази връзка останали са 2 от тези поземлени имота, т.е. 7 са в групата на имоти с рестрикция. Правя предложение тези 2, които не попадат в тази група, да бъдат предоставени, така че предложението ме на основанията, които са разписани от СМСМА, Закона за общинската собственост, във връзка с параграф 6 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за народните читалища и текстовете от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество в Община Ловеч, така както са разписани, да учредим безвъзмездно право на ползване за срок от 10 стопански години, считано от началото на стопанската 23-24 година, това е 1 октомври тази година, да учредим както следва, безвъзмездно право на ползване върху поземлени имот с идентификатор единия последни цифри 15, другия последни цифри 11 и да възложите на кмета изпълнението на процедурата по-нататък при спазване изискванията, разбира се, на член 44. Копия от тия документи да бъде изпратено в Общински съвет. Благодаря. Колеги, заповядайте за изказвания. Няма желаещи. Пристъпваме към гласуване. Моля да гласувате. За 24, против и въздържали се няма, приема се. Стигнахме до точка 14 от дневния ред. Отдаване под наем на помещение за площ от 8 квадратни метра, находящо се в имот публична общинска собственост, втория етаж от двоетажна сивна сграда кметство, село Александрово, община Ловеч, за административен офис. Благодаря, господин председател. И по-настоящен същото това помещение е отдадено под наем, но договора изтича. През месец август тази година постъпи ново заявление от фирмата наемател. То от 19 юли тази година заявила е фирмата интерес за продължаване ползването на помещението и изключване на договор за наем с оглед ефективното управление на общинската собственост, определено в интерес на жителите на населеното място и в съответствие с разпоредбите на действащото законодателство. Считам, че е целесообразно помещението да бъде отдадено под наем след провеждане на тръжна процедура, такъв какъвто е Закона за общинската собственост. Отдаването под наем на имота предвид изтичащия срок на ползване е предвидено в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, включено е в приложение 1 под номер 10, помещения за офиси. И тук ще се съобразим, разбира се, и в продължението се съобразяваме с това, че не по-малко от 30 на 100 от постъпленията от наем да се използват за изпълнение на дейности от местно значение в съответното населено място, така че на основанията, които сме посочили като членове, алинеи и точки от ЗМСМА, Закона за общинската собственост и наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, поддържам проекта за решение, така както е предложен на вашето внимание. Благодаря. Колеги, заповядайте за изказвания. Няма желаещи за изказвания. Пристъпваме към гласуване. Моля да гласуваме. За 24, против и въздържали се няма, приема се. Преминаваме към 15-та точка от дневния ред. Определяне на пазарната цена на продажба на поземлен имот с посочен идентификатор по кадастралната карта и регистри на село Соколово, община Ловеч, също на всяка част от общинска собственост на собствените на законно построената в имота сграда. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, собственикът е Петю Стоименов Георгиев, който има адресна регистрация в Ловеч, в ЖК Червен бряг, изписан е адреса къде живее човека. Той е построил сграда, тя е с площ от
това поземлени имоти с площ от 559 квадратни метра. Адресът е село Соколово, улица Соколово. Съответно, теренът е отреден за жилищно строителство. Не виждам какъв е площта, застроената площ е 31 квадратни метра на един етаж. Съответно тази сграда, съгласно член 35 алинея 3 от Закона за общинската собственост, продажбата на земя, частна общинска собственост на собственика на законно построена върху нея сграда се извършва от кмета на общината без търг или конкурс, обаче Общинския съвет определя цената, пазарната цена, на която да се извърши тази продажба. Данъчната оценка на имота е 1475,80 лева. Пазарната оценка, определена по надлежния ред, е 3120 лева. Към имота няма предявени реституционни претенции, заведени съдебни дела, искове, които да са пречка на процедурата. Реализирането на сделката не е предвидено в програмата за управление. За това следва да попълним точка 5.1 от раздел 5 с този именно имот и отново с тези 30%, за които става дума, с вашето решение да бъдат определени за финансиране на изграждането за основен и текущ ремонт на социалната и техническата инфраструктура на територията на съответното населено място. В този смисъл поддържам проекта на решение на основанията, които сме разписали в текста до вас. Благодаря. Благодаря ви, колеги. Заповядайте за изказвания. Не виждам желаящи за изказвания. Моля да гласувате. За 25, против и въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към 16 точка от дневния ред. Определяне на пазарната цена за продажба на поземлен имот с посочен идентификатор. Кадастралната карта е регистри на село Пресяка, община Ловеч, на собственика на законно построена в имота сграда. Заповядайте, госпожо Кметова. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, тук нормативно определените и законово определените текстове са едни и същи с предходното предложение, за това да не ги повтарям. Тук собственика е Валентин Иванов Вълчев, който е подал заявлението. Адресът на човекът имате го изписан пред себе си в ЖК Младост. Теренът е с площ, този път теренът е в село Пресяка, с площ от 1249 квадратни метра. Построената площ, адресът е на улица Кирил и Методий 24 в Пресяка. Застроената площ е 50 квадратни метра, на един етаж е съответната сграда. Данъчната оценка 2736,80 лева. Пазарната цена на имота е 7270 лева. В този смисъл знаете винаги, че цената, предложенията, които правя, стъпваме на направената пазарна оценка от лицензирани оценител, така и в този случай. Трябва отново да актуализираме програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост в точка 5.1, съответно 30% отново да предвидим и поддържам проекта за решение. Пропусканах да кажа, че в трите случаи, когато става дума за разпоредителните сделки, това е третото поредно, имаме положително становище на кметския или обществения съвет, което също знам, че е важно за всеки един от вас като общински съветник. Благодаря. Благодаря. Колеги, заповядайте за изказвания. Няма желаящи за изказвания. Моля да гласуваме. За 24, против и въздържали се няма. Приема се. Това дневния ред е изчерпан. Преди да приключим заседанието, ви уведомявам, че на основание член 25 точка 1 от Закона за местното самоуправление свиквам 62-то заседание на Общински съвет Ловеч на 12 септември, вторник 2023 година от 10 часа в тази заседателна зала при следния проект от дневен ред. Отговор на питане на Мариан Василев относно възлагане на ЕКО ЕАД на цялостно почистване на улиците в град Ловеч, даване на разрешение за формиране на маломерни паралелки за учебната 23-24 година на училища в община Ловеч, приемане на бюджет на община Ловеч за 2023 година
упълномощаване на представителя на община Ловеч за участие в редовно присъствено заседание на Общо събрание на Асоциацията по ВиК на обособената територия, което е насрочено за 20 септември 2023 година. Материалите се приемат до 1 септември, а заседанията на постоянните комисии ще бъдат на 7 септември, четвъртък по график. Закривам заседанието. Да.